И здравейте, YouTube! Сега ще ви покажа как оцелявам. Така. Малко да позатворя неща. И така пуснаме. Първо ще взема дърво. Набавих си малко дърво, сега още малко. Както виждате, аз съм с текстура. Тя е Faithful 64 на 64. Много е яка, ако искате си я сложете. В следващите клипове ще покажа и как да си я сложите, ако искате. Още малко дърво да си набавим. Така, сега ще го преработя. Първо ще си направя крафтинг тейбъл. Така. Слагам го. После ще си направя пръчки. Така. Сега меч първо, най-важното. После кирка. Така. След това лопата да си направя. След това брадва, за да си взема още дърво. След това мисля да копая, за да си намеря някакви неща. Тук вече започва каблстоуна. Така. От тук нататък ще използвам вече кирка. Сега ще се кача догоре и ще си направя една кирка от каблстоун. Така. Тези топки не ми трябват. Дърта за всеки случай, защото ако се закопая някъде, може да ми помогне. Меч. Така. Малко ми лаги, но не знам защо.
компютъра ми е нов. И все пак ми лаги. Така ще си взема крафтинг тейбъла, още дърво за всеки случай. Ако намеря хубави неща, да не се връщам нагоре, за да търся дърво. А и той ще ми трябва, когато си правя кирки и такива неща. Не да станат 2 стака и нещо, като ги преработя. Така. Сега да се изкача, да си да взема и това дърво. Сега ще го преработя. Така, това е много досаден саплинг. Ще го посада. Още малко дърво и слизам. Така, това е достатъчно. Много е тъмно, затова ще направя ето така. Както виждате, ми трябва спешно коло, но не знам кога ще намеря. Той ми трябва, за да си направя торчове. Изчакайте да си изпра. Така. Взимам още каблстон. Така. Да видим колко имаме. Така. Трябва ето тук отстрани да копая, защото ми трябва каблстон. Копая навсякъде. Гладен съм. Така. Още малко. Поне да станат един стак. Още. Добре, стига толкова. Да се качваме нагоре. Така. Ето така. И започвам да си правя къщата.
Тя може би няма да е много хубава, но все пак да има място през нощта да се скрие от зомбитата и от всички монстъри. Тук така и тук. Така. Ето виждате, че почнах на време. Може би ще успея да си направя малко холмче. Колкото да се приюта. И после ще го разширявам. Така. Много ме дразни това как са го направили, че постоянно като сложа едно купче и ето го пак и още едно. Така трябва по-бързо. Ако не успея, ще използвам един код, който помага, ако имаш команди. Така. Така. И тук. Така. Тук така. И тук. Така, сега тук дърво. И още един ред да го направим. Че може паяците да ми скочат отгоре, ако е твърде ниско. Така. Ето пак лаги много. Така. Тук по средата не трябва да е така. Ето пак ми лаги. Жестоко. Не. Много е досадно, лаги ми много. Просто ужасно ми лаги. Така, тук ще си сложа крафтинг тейбъла, да си направя 2 честа. Така, единия. Ще го сложа тук, не това. Така. Да си оставя тези неща. Дървото и каблстона. И за сега това беше от мен. И довиждане. Така. Извинете, но просто за пръв път снимам и така.